В Фенрир Солис, Капкан също става Кав. Мира вече не е човек. Мира преди даже не можеш да изпуши главата. Сега вече може. Така че... Так, според мен до някъде мира е окей. До някъде. Да, аз мисля. Хубаво е сена на се научи. И като заговорихме за мира... Имаш и C4, който може да сложиш... Да. Верно. Взеха ми маестро. О, не. Окей, просто... Чай ти C4 има ли? Да, окей. Да. Та, вече знаеш плана. Бум-бум. Да. Въпросът ми е какво е планирал маестро за камерите. Предполагам, Винаги- знае спотовете, предполагам, дано да ги знае. Ами, по принцип аз мисля, че си имам горе-долу такива спотове, където само аз горе-долу си ги знам. Може. Ротейшън. Има един дрон. Be advised, a bomb location has been compromised. О, 10 seconds. малко ти слага на грешно, според мен, но пак горе-долу същото като мене. Добре. Всъщност не знам, дали е по-добре да си ги слагат Op 4 от has едната located a страна или от bomb. Get другата? ready to engage. Имаш ли... Чай, кой цъкаш? Имаш ли помпа? Да. Може ли ротейшън тук? Аз съм малко на по-долния етаж. Окей. Извиняй. Няплям. Ти си там, а пак аз знаеш къде съм? Аз съм, така. Айде. Окей. Дет, маля, той ще ме уби. И мен, може би. Да, и тебе, ако ни го бяха трепа, защото той не виждаше и двамата реално. Така че... мисля, че си фора е на хубаво място. Не знам. Надявам се да е на хубаво място. О, бункер. Не бункера ми такова. Волт. Убих го. Тук. Двама на two balcony. Не, малко рано беше. Да, аз ме тук захрана. Трябва твоята помощ, човек. Горе. Аз гледам двама, където са до Окей. 5. Един, където е тука. Къде обаче отида другия? Един тук в коридора. Какво се чува, бе, човек? Дед, докато дронваш, аз го чух как дронваш просто. One friendly remaining. О, не. IQ. Искам инф, ако може. В сайта Твинка и двамата плантват. One op 4 remaining. Плантват. Mission critical. Bomb diffuser activated. Трябва да го Located the задеклюя, diffuser. господин. Destroy it. Той гледа към волта. Крие се затваря. Видяте. Да. О! Съвсем случайно го хечотнах, брат. С последните патрони. Знаеш ли какво е по-добре? Чакай. Diffuser has been Брат, destroyed. взел съм ейс, човек. Ей си клъч. Да.
О, мага, брат. Смира дет не мога да я цъкам. Смира дет не мога да я цъкам. И това го имам на стрим, човек. Да. Малко Найс. тъпо стана как не станах с C4, но явно IQ-то ме е видяло. Е, Какво да се Не направи? знам колко Азами е добре за тук точно, но за този сайт. Но, длъжни сме да питаме, нали така?